е било много яко. Здравейте хора, ако празнувате 3 март, аз изкажем паметник. Ще сте готова да победата. Пътето. Много яко, нали? Аз ще увелича малко. Но ако сте българи, ще празнувате 3 март и ще изкачвате на храм паметника. Дали ви се виждат краката? Трябва да смъжа камерата. Колко е красиво. О май гад, колко як се вижда. Но яко, макар да не го виждате. Сега, мори се, изкачва стъпала. Тук даже морето се вижда. Тук е не следващото искам да покажа. Ото ми се вижда сега много, защото е ден и е мега светло. Ей сега. Пуканки. Кой си ги е разсипал. Тук е абсолютно мега готино. Целият град се вижда. И е много готино. И аз изкачих по-бързо от моите родители, които се качват. Защото съм атлет. Я и да, много яко се вижда. Леко тук е пил. Вижте колко яко се вижда целият град. Но са минали тинейджери. Защото навсякъде има графити. Стига си пила водата, ще свършиш. Тук отдолу. И аз се уморих. Не! Тук се пък се свали с тези шери. Вижте невероятната гледка. Този паметник е в Чайка. Ако искате и вие да го посетите, ми напишете долу в коментарите. Тук има пази чисто. Напишете ми долу в коментарите, ако сте отишли или ако искате да видите. Това е паметника във Варна. Да знаете, има доста стъпала, аз се уморих. И ако идете зад този паметник, ще бъде много готино. Да. Така се вижда и морето. Красивото море, където има някакъв товарен кораб. Вижте само. Много е яко. И сега ще ви покажа колко много стъпала изкачих. Вижте колко много стъпала съм изкачила. За половин час. То не е чак толкова много, мега много изморително. Това е на стовището, което ми е любимо. Да съм. С буквата да. Леле, сега